Строя къща от нулата. Вън е студено да си е. А къщичката на моята приятелка Джина е в окаяно състояние. Вземам бързи размери на обекта и като истински майстор не си нося рулетка. Измервам самата Джина, понеже е малко дунда и не е сигурно, че ще влезе в конвенционална къща. Паля колата и отивам към бъдещия си дом по настоящия цех, където температурата е с цели 7 градуса по-висока, отколкото навън. И да, карам 20 годишен дизел и горя дърва. По мои сметки съм неутрализирал благоприятния ефект от поне 2 електрически автомобила до сега. И като стана дума за промяна в климата, време е да сложа още едно дърво на огъня. За фундамента на къщата правя рамка от ребра 5х10, които да изолират добре тратока на Джина от земята. Стените и пола на къщата ще са направени от ОСБ и ще стане като истинска американска къща. Всъщност основната разлика между тази къща и американските колиби е, че аз не съм мексиканец, Джина няма да плаща ипотека 30 години и се надяваме, че няма да я отвее някой ураган. Завивам последните винтове и се заемам с изолирането на ъглите с битумна лента, за да предпазя ОСБ-то от влага. Допълнително изолирам пола с 5 см каменна вата и така Джина няма да разчита само на кожуха си да я пази. Къщата е готова, но имам два проблема. Единият е, че не мога да я вдигна, а другият е, че не мога да я вкарам в голфа. За щастие имам добри съседи с по-дълъг голф, които ми решават и двата проблема. Вече сме на терен и естествено новодомката идва да инспектира новата къща. Монтирам покрива и с него къщата е официално завършена, но Джина е решила да се припише на слънце и буквално я мързи да мърда. Подайте ми този кремвич, моля. Първите гости пристигнаха. Пай!